Много съм доволен, наистина не мисля, че може да мине много по-добре. Само преди финала на успехата малко не успях да го направя, обаче това няма значение. Най-доброто състезание, което някога съм правил, много опит и наистина се забавлявах, което е голяма стъпка напред. Донесе медал за България, сребърен медал на конкурс в гривни. По принцип това е изключително труден уред, но тежкия коронния. В хода на цялото състезание, къде ти беше най-трудното? Къде можеше наистина повече? Влезе с трети резултат в многобоя. Много отдавна България не е имала класиране в многобой на голямо състезание. Навсякъде наистина много добре се представих. Може само висинката да е малко повече трудност, обаче освен това всичко беше много добре. Тония беше един от най-трудните, да си овладея нервите и да го изиграм, обаче успях да се концентрирам и накрая изиграх 3 пъти, 3 от 3. За което съм много щастлив и, както казах, голяма стъпка напред. България беше с пълен отбор. Това, че имаше и други момчета около теб, брат ти е рамо до рамо до теб. Колко това ти помага? Това наистина ми помогна, накрая съм малко по-спокоен, да имам хора зад мен и наистина това беше един фактор, който ми помогна. След този метал, след това класиране, какви са целите и амбициите, които стоят пред теб? За напред искам да продължавам да се уча, да играя добре на състезания, да взимам още опит и дано когато стана може да мога да взимам медали като световни, европейски, някой ден, но Олимпиада, ако ще е много добре моя мечта да бъда олимпийски медалист. След това Олимпиада България има двама представители на олимпийските игри, Кевин Пенев и Валя Георгиева. Какво искаш да им кажа? Пожелавам им да си изиграват всичко, да са спокойни, всичко да им мине добре, без контузии, без лоши неща и дано да се влязат в някой финал, а медалите, ако си изиграват, най-много да се надяваме. На кого искаш да посветиш този сребърен медал от финала на конкурс Гривни? Искам да го посветя първо на моят треньор, който от 13 години ме хвана, когато идах толкова много време. И наистина много ми помогна, много беше разпределен, научи ми как да правя гимнастика. И той човек, който искам да го посетя, моята майка, която никога не се предава, тя ни докара също на Англия при него, и знае той като може би най-ценни и важни за него. И брат ми. Тя вече го посвещаваш на този треньор. Кой е най-ценният урок, който си научил от него? Прекалено много уроци съм научил от него, наистина. Той ме научи на всяка гимнастика, обаче също много добре ми помогна да запазя спокойствие, когато трябва. Аз винаги се пробвам да се уча и да съм позитивен след състезанията.